Здравейте, аз съм Вероника и благодарение на многократните ми пътувания в Индия, йога се превърна в неразделна част от моя живот. Както всички знаем, йога ни помага да поддържаме здравето си на всички нива. Но знаехте ли, че с йога можем да поддържаме и красотата на лицето си, без да се налага да прибягваме до хирургични намеси? Каня ви да се включите в практиката ми йога за лице в солна стая, където може да усетите невероятните ползи от комбинацията между този естествен метод за подмладяване, йогата за лице и халотерапията. Ще работим с лицевите мускули с цел подобряване на кръвообращението, тонуса и еластичността на кожата, което пък от своя страна стимулира производството на колаген. А като видим резултат, можем да постигнем изглаждане на бръчки и линии, вдигнем овала на лицето, да елиминираме тъмни кръгове, турбички под очите, да премахнем двойна брадичка. Ако тренираме повече очния мускул, можем дори да подобрим зрението. Въобще, ползите от йога за лице могат да бъдат наистина много, особено ако вложим постоянство в практиката си. А най-хубавото в случая е, че провеждаме тази практика в солната стая, което пък добавя и всичките предимства и ползи от халотерапията, като действа много благоприятно както върху кожата, така и върху дихателната система, нервната система и още много други ползи. Така че очаквам ви в солната стая на Солна Джим, където заедно да засияем още повече. Намасте!